Здравейте, уважаеми телевизионни зрители. Аз съм Кирил Аспарухов, а вие с минути за култура на телевизия Черно море. Международният филмов фестивал Любовта Лудост е в разгара си. Колко много ленти изгледахме, колко нови срещи с актьори, обичани, популярни и нови, се случиха не само на нас, професионалните журналисти, но и публиката, която очаква тези неповторими поводи и срещи. Днес ще върна лентата прилично назад, за да си спомним за един голям актьор, който не е вече между живите. Той трябваше да бъде отново почетен гост на Любовта Лудост и отново щяхме да се потопим в неговата невероятна усмивка. Той, усмивката на сатиричния театър, Никола Анастасов. Затова ми позволете да ви приобща с последното интервю, което ми даде миналото лято и да ви припомня част от неговата богата и неповторима творческа и житейска биография. Той е починал на 84 годишна възраст. Роден е на 22 април 1932 година в София. Семейството му е било бедно, изкорени от Охрид. Преди да постъпи да учи актьорско майсторство, Анастасов мечтал да стане инженер. Влизането му през 1951 година в Витис Кръстю Сарафов става случайно. Като ученик се запъва при рецитал на стихотворение и се заклева никога да не излиза пред хората за резил. Животът обаче решава друго, а за приемането му в Театралният институт споделя. И професорите се чудиха, той пък как го допуснахме. Дан от този някой стане един от големите емблематични актьори. Мечтал да играе роли, в които да бъде блестящ любовник, но открива своя талант в комедийните роли. През 1955 година дебютира на сцената на театъра във Враца, после играе във Варна, морската столица и столичния държавен сатиричен театър. След първите три сезона, там обаче му казва, че не става за комедийен актьор и той гастролира в театър Трудофронт, днес малък градски театър зад канала. Там пресъздава ролята на гимназист, изгубил ума си в пиесата на Климент Цачев «От много любов». С тази пиеса критиката го забелязва и той се връща завинаги на сцената на държавен сатиричен театър. Творческата му биография включва над 100 роли в театъра, киното, телевизията и телевизионния театър. Емблематични са ролите му в спектаклите «Сако от велур», «Римска баня», «Суматоха», «Сватба», «Штръклица», «Рейс», «Новото пристанище», «Вържалец», «Кошница», «Убийство в експреса», «Лека форма на тежки депресии» и други. Играл е в над 25 филма. Първият е последният трунд, далечната 1961 година, а последният неочаквана ваканция през 1981. Филмът «Тримата от запаса» Никола Анастасов определи като особено скъп, защото в него предкрива своя добър приятел и колега Георги Працалев. В телевизионния театър запомнящо участието му в «Криворазбраната цивилизация». Макар и с македонско потекло, хобито му е шопският хумор, за себе си актьора споделя. Винаги съм се определял за оптимист. Намирах веселата страна на нещата, а също и намирах смях във всяко нещо. Неговият колега Георги Калоянчев намира най-точното определение за него – усмивката на сатиричния Никола Анастасов. Извън обсега на прожекторите, голямата му слабост е неговото семейство и животът му с естрадната звезда Мария Косова, която на върха на своята певческа слава се оттегли от сцената, за да посвети на децата си техните двама синове и след това двама внуци. Никола Анастасов е удостоен с Ордена на Народна република България втора степен, Стара планина първа степен и Златен век. На 27 март 2015 година е отличен с награда ИКАР за изключителният принос към българската сцена. Знам, че всеки има своя спомен, филмов или театрален или наживо, от Никола Анастасов. Нека да се потопим в неговото последно откровение, сторено миналата година на Варенски терен. Приобщавам ви с това и устремявам поглед нагоре за светла му памет и тази следа, оставена от него, убеден съм, че ще бъде неповторима и необходима. Вижте точно това интервю. Всеки от вас има театрални и филмови любимци и свързан първи спомен с тях. Някои ги споделяте, други не ги споделяте. Пък аз съм си съхранил от 1966 година
един неповторим спомен с него, защото това беше първата ми среща чрез радиото. Популярната на времето кадрова антена събираше народния възторг, без значение дали зал Универсиада или обикалят българските градове, където звездите на сатиричния театър понасяха най-неочакваните скетчове. И този скетч започваше нещо такова. Един автор се вмъква в стаята на един режисьор с пистолет и му казва, че ти няма да чета, че ти няма да чета, аз тогава ще чета, и започва този писател да чете. Историческа драма, девет действия и действащи лица. Иванчо от Велико Търново, Марийка от Велико Търново, Кирил от Велико Търново, Ангелари от Велико Търново, режисьорът в Бесеника. Бе, няма ли да свърша тези герои? Още девет листа има и всички са от Велико Търново. Смях, неудържим. И започва. Първо действие. Дъното – Брезова горичка. Вляво – Елхова горичка, дясно Борова горичка, отпред без горичка, средата поточа. Иванчо, две точки, мамо, улови ми жаба, майката, няма да ти улови жаба, точка. Иванчо, скобки, плаче, скобки, пауза. И така, майка му да хвани жаба, той каже, не искам зелена жаба, не знам си какво. Нека Марийка да ти улови жаба, нека Кирил да ти улови жаба. И това се разказва в неудържими 15 минути на смях, докато режисьорът крещи и казва, няма ли кой да му улови жаба на това дете? И отговора чак в деветто действие. И за този глас, за този разказ, тогава се криеше популярния за времето Никола Анастасов. Не мога да забравя това нещо, защото съм се смял от сърце, когато съм го разказвал на мои приятели след години и те са умирали от смях. Връщам се съзнателно към този спомен, защото за мен от тогава на сете до ден днешен ти продължаваш да бъдеш любимец на поколение българин. Как успяваш да съхраняваш така, че и днеска тези, които се срещат с тебе, пак те приемат с усмивка, пак те аплодират, пак следят твоите изпълнения? Какво се крие тази магия? Обясняваш ли си за себе си? Това не мога да го обясня, защото просто аз не го и усещам така. Това е друг човек, за който ти сега разказа. Това е някакво далечно минало. Но те върне към него с усмивка. Като че ли съм бил аз, а не съм сигурен, като го разказваш, дали наистина аз бях. Защото толкова много роли са минали през живота ми, че сега за жабата вече ми стана ясно, че съм аз участник. Ти си този. Това не мога да го забъркам, защото е фиксирано в паметта ми и не пукна годините. Да, и радвам се, че е оставило някакво впечатление това мое появяване там в една роля, която, разбира се, след това многократно се мултиципри. Ставаше редовно поява в естрадни такива забавни програми, които съм изиграла с моите колеги от сатиричен театър, а и не само от сатиричен театър, въобще комедиантите на България, и се радвам, че България съществува такива много, много добри комедианти, с които съм общувал, с които, разбира се, съм се разделил в годините, но все едно още съществуват, и се радвам, че мога да давам и днес принос чрез сатиричния театър към комедията на България. Това, че мина билото на 80-те години, нещо повече, май станах 81 или 2, ти продължаваш да зареждаш със своята енергия и режисьори, и актьори, с които делиш Магдан, но най-вече публиката. Тя ли е най-важната за тебе? Естествено, доста награди имам, да не кажа всички възможни, които един актьор мечтае да притежава. Съм ги притежавал и ги притежавам. Някои ги откраднаха от къщи, ордени и той, но това са нормални неща в България да се краде. Въпросът е, че остана ми публиката, която като се поява, ме посреща с аплодисменти, и въобще забравям за всички
тегоби в живота и започвам да се чувствам в собствените си води. Така както се чувствам и когато идвам в любимия ми град Варна, защото аз съм започнал своята професия тук, в този град, като актьор, след като завърших театралната академия или сегашния надфис. Колко сезони имахте във Варненски театър? Само един сезон бях, 56-7, до откриването на Сатиричния театър, след което вече бях от... Зато и съм един от доаяните на Сатиричния театър от откриването му. Но тук ми е закваската на, за това голямо изкуство, комедията, което правя сега в Сатиричния театър. Но тук ми е скъпо, защото всеко нещо ми говори, улиците ми говорят, къщите, в които стаи там някъде съм спал, балкончето, от което съм гледал фара, където влизаше прожекторите вътре в стаята и съм броял като секунди, като минути. Въобще спомени красиви, тук и любови, и първи трепети, целувки. Тук беше първата голяма любов. Да, и този климат, това море, което те кара да мечтаеш непрекъснато и си мечтател, в големия град се загубва. Това мечтание тук винаги съществува и зато и любовта е лудост. Когато идвам тук, пък ми носи трепета на младостта, трепета на романтиката, на любовта и, разбира се, на това прекрасно преживяване едноседмично, което се казва Любовта е лудост, фестивал, който вече 22 години съществува и аз съм част от него. Има и нещо феноменално. Когато обявяваме Гинка Станчева, романтичната, вечната усмивка на българското кино, и тя минава по пътеката и публиката аплодира от сърце, когато се обяви и Никола Настасов, отново грева усмивка, но тази усмивка вече има по-комедиен характер, а в същото време в очите се крие една дълбока тъга. Тъжен човек ли Никола Настасов? Нормален човек с радостни и тъжни моменти. Разбира се, успявам да ги прикрия, защото просто съдбата ме е дарила или ме наградила с това да мога да бъда един човек, който да носи усмивки и радост, и трябва да бъда винаги така прият. Но има и една много важна черта, важен миг в творческата кариера на Никола Настасов. Ако не се беше появил този шопски хумор, той тръгна от тебе, може би нямаше да се превържи в този извор, който вовеки извира с усмивки, с смешки, с закачки. Еми, това е една втора моя любов. Иначе аз съм потекло македонец. Моите баби и дядовци са от Охрид, но тук в София съм се родил и обичах те шопи с шегите им, с закачките им, с неподържаемия дух, такъв напорист, който ни даде възможност ние актьорите да черпим от това богатство на техния хумор, защото техния равностранен хумор аз го усетих и следвах го и станах привърженик на тази династия, ако мога да кажа, шопска, която носи смях много, носи такъв смях, който е, може да засегне и жена си, и комшията си, и държавата, и не прощава никому. Много ми харесват шопите и аз станах шоп по душа. И дори започнах да говори в радиото, много често ми викат, все едно, че съм преводач на шопите. Да. Когато трябва нещо да се превърне в шопски диалект, аз без никакво усилие преминавам и го чувствам като родно мое. Докато македонския, въпреки че майка ми и баща ми го ползваха и пееха в къщи македонски песни,
Абе, не се закачих както са шопите. Зато и много ги обичам шопите и те ме обичат сигурно. И се радвам, че успях да върна един трезор на хумора, какъвто е шопския. Затова българският народ ще ви помни, обича до безкрайност, дето има една дума. Но знам, че много актьори и певци си казват, човек трябва да знае кога да слезе от сцената, да сложи своята точка на тези неща. Но явно ти си от тази категория хора, които не искат да се разделят със сцената. Една Стоянка Мутафова продължава и над 90 добикаля България от сцените. Ти си една друга такава виталност. Кое е това, което те кара да продължаваш да играеш? Няма актьор, който би искал да спре сам да слезе от сцената, защото сцената е нещо, което влезе ли веднъж в тебе, няма отърваване. Ти го заобичаш и просто желаеш винаги да бъдеш там. И аз така желая и мечтая да не слизам, но само външните обстоятелства или физическите по-скоро могат да те накарат и те задължават да слезеш. Когато паметът ти изчезне, тогава е фатално. Когато двигателните сили на организма ти не предполагат, че можеш да издържиш качвания, скачания, движения и ти се отказваш и трябва да се откажеш, защото то е иначе мъчение за публиката да гледа един страдащ човек, който иска да изявява себе си, а просто живота му е казал до тук. Сега почивай, нали? Много е тежко да почиваш. Не желая да почивам и така, че продължавам да играя. Падам, ставам, хода, оперират ме, чупа си краката, лепат ми ги. Не знам кога, отново се връщам и ето отново съм на любовта и лудост и искам, докато мога, умствено и физически, да съществувам. Защото за да играя на сцената, това значи просто да съществувам, иначе ставам извън борда. Това за съществуването е много важно, но при вас има и едно още по-важно нещо. Вие оставате трайна следа. Е много важно да остава следа, да остава значи от пътя, да остава своя характер, своята любов, за да не отива изгарянето на празно. А при вас е точно така. Осъзнавате ли го това или то просто се случва, защото няма друг изход при вас? Не, то е... Към него сме се стремяли и това е също майсторство, да можеш да придобиеш дадени качества, които да ги използваш в собствената си професия и да можеш да продължиш дълго и да бъде смислено, така дълбоко и обхватно, така че публиката да бъде заангажирана с тебе или чрез тебе към изкуството. Така че аз много се радвам, че притежавам, може би, тези качества или съм, по-скоро съм ги запазил, за да мога да продължавам така и сега чакам с нетърпение, след като свърши фестивала Любовта и Луз, вече да дойда във Варна на 5, не по-скоро на 6 юли, когато ще играя Лека форма на тежка депресия с сатиричния театър в Летния театър във Варна и отново да се срещна с моята си любима публика, която пък така добре ме посреща, че аз съм тук като дома си. И зато и може би втория ми дом, ако не и първия, е Варна. Да. Сега, докато отпиете поредна глътка от кафе, който споделяме рано сутринта на входа на Морската градина, изберете два варианта за финал. Или нещо от богатия шопски хумор, който ви пасва и можете да го споделите пред телевизионните зрители, или някакво ваше просто обращение. Не обичам да слагам точка на тези интервюта. Любопитството ми е безкрайно, добронамерен съм, дето има една дума. Не съм спрял поток от въпроси, а те напират в мен неудържимо. Нека ви да изберете финала. Еми, то трябва да е за смеха, разбира се, финала, защото това е най-търсеното
и обичано нещо от хората, защото смеха носи усмивката, една усмивка разтегната, това е половин живот. Нека да се усмихваме, но въпросът е, че за да се усмихнеш, трябва да има нещо, което да те потикне. А това е примерно един от шопските вицове, които мога да кажа, да го спомена само, няма даже да го изиграе, но Вуд е отишъл на гроба на пена на жена си да изнесе цветенца и като отишъл там, седнал и почнал да плаче. Реве, реве, та се кине. По едно време се задал геле и го пита, бе, Вуте, що правиш на този гробе? Па не гледаш ли, бе, плачем, ревем тук за пена. А това не е гроба на пена, бе. Леле, я ревем и се чудим, що не ми е мъчно.